Иво, здрасти! Показвам как се работи с редактора за Rich Media съобщения към Viber. Започваме от това да припомня, което ти бях казал и преди. Съобщението може да съдържа различни елементи, като текст, снимка или бутон. Съобщението се прави в мрежа с размери 6 колони на 7 реда и направих този редактор с цел по-лесно генериране на описанието на съобщението. За да си помогнем с самия редактор и с неговата работа, ти препоръчвам в началото поне да ползваш Excel или някаква друга таблица, за да си формираш начина, по който трябва да се броят редовете и колоните. Сега ще обясня по-подробно. Excel много ще ни помогне, за да си представим нагледно как изглежда нашия темплейт и колко и какви елементи да съдържа. Ще си направим една проста мрежа, 6 колони на 7 реда и ще се ограничим с чисто цветово, за да ни е по-лесно. И така ще сложим една колона да ограничи 7 реда и 1, 2, 3, 4, 5, 6 колони. 2, 4, 5, 6 колони. Ето така. И така ще ни е по-лесно да броим, когато искаме да си направим нашата заготовка. Така, всеки елемент трябва да опишем колко реда и колко колони искаме да заеме от това пространство 6 на 7. И да кажем сега за първа задача да направим следното нещо. Да имаме отгоре един надпис за някаква промоция, отдолу ще сложим едно изображение и най-отдолу ще сложим един бутон, който да води към сайта. Така. Значи започваме, като ще направим един прост темплейт по редове. Значи искаме един първи елемент, тук отгоре, да заеме, в случая ще го маркирам така с някакъв друг цвят, за да ни е по-лесно да го различаваме. Тук ще бъде надписа промоция за нещо. Следващия елемент да бъде, да кажем, ето така, който ще го отцветим с друг цвят. Тук ще бъде снимката. И най-отдолу, пак в цяла дължина, тук да бъде бутона, който ще води към сайта. Ето е общо имам 3 елемента. Как броим? Винаги от ляво надясно и отгоре надолу, както се чете книга. Значи имаме от начало първи елемент, взел един ред и 6 колони. Отиваме в редактора и записваме. Първият елемент ни е тип текст, заема 6 колони, заема един ред и записваме, например, промоция на тонени чаши. За всеки елемент може да зададем размер на шрифта, малък, среден или голям, цвят на текста, цвят на фона, като си ги изберем от палитра и как да бъде ориентиран по хоризонтал и по вертикал. Това са, мисля, ясни неща. Като добавим елемента и той автоматично се показва тук отдолу като превю. И ето той ни е взел 6 колони и един ред. Минаваме на следващия елемент. Значи следващия елемент ще ни е изображение, което трябва да вземе 6 колони и 1, 2, 3, 4, 5 реда. Ето така броим. Насам по колони, насам по редове. Значи имам 6 колони, 5 реда. И записваме в редактора. Следващ елемент. Снимка, 6 колони, 5 реда. Тук следва да сложим URL към изображението. Аз сега ще ползвам един сайт, който генерира случайни изображения. Ти обаче ще си сложиш съответно линк към изображението от сайта. Така ще използвам нещо такова и добавяме този елемент. Така, ето го нашето изображение. Сега тук не се вижда изображението, защото трябва да го пиша както трябва. Ето.
Това е просто някакво случайно изображение от нета. Така, последният елемент, най-отдолу, аналогичен като колони, като родове на първия. 6 колони, един ред, обаче вече е тип бутон. 6 колони, един ред. Тук вече пише надписа на бутона. Поръчай сега, примерно. И за URL казваме там, където искаме потребителя да бъде да сочи след като го кликне. Добавяме и третия елемент и ето го нашия шаблон. Готов. Точно както си го направихме в Excel. С което подготовката е приключена. Трябва да запишем. И всъщност това тук долу в това поле. Това цялото нещо. Това трябва да се изпрати към сървъра на Viber, за да се получи съответното съобщение. Тук съм ти направил тестер. Може да избереш мен, теб или някой друг, но има предвид, това е тестово пращане. Т.е. тук това няма да остане като история, нищо, просто ще може лесно да тестваш как ще изглежда съобщението реално вече на Viber. И аз сега ще тествам към мен. Ето тук така. И ето пристигна при мене. Отварям го в Viber и ето. Надписа, изображение, бутон, кликам го и ме закарва в сайта. И това е. Един сравнително прост темплейт. Колкото е простичък, толкова виждаш, че изглежда доста ефектно. Всеки добавен ред може да бъде разместван нагоре-надолу, т.е. много лесно можем бутона да го закараме най-отгоре. Ето така. А пък надписа промоция да слезе най-долу. Можеш да ги редактираш и можеш да изтриваш. Така. Да направим втори пример. Махаме тези, които сега добавихме. Да направим нещо по-различно като дизайн. Да кажем, сега да ти демонстрирам как пък може да работим по колони. Да кажем, ще разположим 3 изображения по вертикала едно до друго. И най-отдолу пак ще сложим някакъв бутон, който да препрати към сайта, но този път да кажем малко по-голям. Значи, да кажем, ще направим първото изображение да вземе ето така 2 колони и 5 реда. Това ще бъде първото изображение, това ще бъде второто изображение. Само че ще сложа различни цветове, за да се открояват. Ето го и третото изображение. Така. Значи, обърни внимание, ето сега къде е силата на Rich Media спрямо бутоните. Можем да си правим такива зони и по вертикал и по хоризонтал, може да бъдат различно големи, може да слагаме различно съдържание, изобщо много по-голяма свобода спрямо каквото и да било друго. Така, какво остана да си маркираме? Бутона, който ще вземе в случая 2 реда и 6 колони. Така. Ето го и нашия бутон. Тоест, броим сега пак от ляво надясно, отгоре надолу. Колко елемента имаме? 1, 2, 3, 4 елемента. Почваме да ги описваме в тая посока. Значи, първи елемент изображение, 2 колони, 5 реда. Отиваме в редактора, почваме снимка. 2 колони, 5 реда. Пак ще ползвам моя сайт за случайни изображения. Така, имаме едно изображение. Така. И естествено пак забравих да си сложа линка както трябва. Така. Ето ни го едното изображение. Сега просто ще повторя това нещо още 2 пъти. Значи имаме пак 2 колони и 5 реда. Така. Казваме, че това е снимка. Втори елемент. Сега тук са еднакви изображенията, но след следващото зареждане ще станат различни. Тоест ти тук си слагаш различни URL-и към различни изображения. Така, трети елемент, повтаряме по абсолютно същия начин. 2 колони, 5 реда. Съжалявам за шума отвънка. Тук е писта. Така, 5, 2 на 5, 2 на 5, 2 на 5. Трети елемент, тип снимка, добавяне. Готово. Ето виж как се подредиха, точно както ние очакваме. Остана да си добавим бутона, който, както казахме, гледаме си пак шаблончето, 6 колони, 2 реда.
бутон. Бутон, 6 колони, 2 реда, надпис. Иначе сега пак ще ползваме и URL, който да сочи към където искаме. Така. С което сме готови с този шаблон. Значи, този е подходящ, мисля, за промоция на някакви неща от сорта на химикалки и разни такива неща, които по вертикал ще стоят по-добре. Има и предвид, че тук е разтеглено на екрана, затова съм сложил тестера тук, за да може да видиш как реално ще стоят в Viber. Тази мрежа е разпъната на цял екран, може би ще я свия в последствие. Така, преди да правиш тест, задължително да се записват промените, за да може като направим теста, вече да се чете този апдейт, който сега направихме. Така, тестваме. Ето го. Ето виж как стана темплейта, точно както си го представяхме. 3 изображения по вертикал и отдолу бутона. И това е. Целият принцип, както виждаш, много лесно можеш да се водиш по един Excel или друга електронна таблица. Много ще ти помогне в броенето. Сега, аз съм ти подготвил предварително един доста по-сложен темплейт. Тези два примера, които сега ги видя, са простички, ама ефективни. Те повечето съобщения най-вероятно ще бъдат такива. Но нека да ти покажа в пълнота. Ето сега един сложен темплейт съм ти приготвил тук, за да видиш. Имаме общо 8 елемента. И виж, просто съм ги номерирал с числа, нямат съдържание друго и с различни фонове, за да може да прецениш каква свобода ни дава това разположение. Тоест ти можеш всякак по вертикал, по хоризонтал, виж, забележи, че първи и трети елемент по вертикал са на различна височина. Втория как е взел точно между тях разположението. Този пети елемент как е обграден от всякъде с други елементи. Изобщо тук границата е само въображение. Един добре измислен шаблон може да изглежда супер красиво. Така, тук да покажа как броим. Ето виж, аз съм ги въвел по колони по редове. Значи, когато си го представяш, все едно четеш книга, но се съобразяваш с размерите. Почваме от ляво надясно, отгоре надолу. Това е първият ни елемент. Вторият, ние сме надясно, взема насам. Третият елемент вече взема няколко позиции надолу и забележи сега, четвъртият елемент не е този тук, а този. Защо? Ами защото втория не е взел целия вертикал като разстояние, тук имаме останало още. Тоест в случая механизма работи така, първи, втори, трети, четвърти е тук, пети продължава, тъй като има хоризонтално пространство до третия, но ние сме казали пък, че пети искаме да вземем 3 реда. Ето го тук 3 реда. И по този начин си постигаме този по-разчупен дизайн. Така, сега тук е следващата особеност. Ние сме тръгнали по тази линия да вървим, стигнахме до края. Следва да слезем надолу, където е шестият елемент. И след като сме запълнили това място, понеже този елемент е запълнил, обаче пък не е до край по хоризонтал. Затова седмият е ето тук. И накрая за осмия, което е останало място накрая. И в общи линии този темплейт, ако го тествал, го изпратя на мен, за да го видим на Viber. Ето виж как изглежда на Viber. Тоест представи си как ти тук можеш да си разположиш какво ли не. По всякакъв начин. Така, с какво завършвам? Добавил съм ти възможност от чат центъра тук да изпращаш вече подготвени кампании директно към някой. Ето как става, много е лесно просто. Избирам тук, ще избера основния темплейт, който направихме преди малко. Това беше последно с трите вертикални изображения. Значи аз съм влязал с едно, пише на мен. Избирам темплейта, изпрати. Сега, ето аз го получих. Тук е този преди малко. А след малко тук ще се появи, всъщност аз мога да го предизвикам така. Ето тук ти си имаш и история, какво точно си пратил. Сега, това, както виждаш, пак не е много точно репрезентиране, но е достатъчно, за да видиш какво си бил пратил тогава.
И по тази задача остава аудиторията, която, както казахме вече, ще бъде набрана по групи и по дейност. Това ще бъде направено или в деня за тебе, или може би утре, ако успея. И мисля с тази задача да приключим.